Добър ден и добре дошли на всички вас. Радвам се, че в този пролетен ден днес нашето поделение, където има обособен учебен център за новобранци, приема по достоинство войници от набор 1977 година, трета смяна. Уважаеми новобранци, скъпи родители и близки, казвам се полковник Илиски и съм командир на поделението, където е обособен този учебен център. Ще си позволя съвсем накратко да споделя някои мисли с вас и в последствие да отпочнем приемането на нас. Учебният център, в който са призвани вашите синове и близки да отслужат и да отпочнат воинската си служба, е обособен в едно поделение на пряко подчинение на Генералния щаб на Българската армия, технически род войска и поделение с, бих казал, традиции в формиране, изграждане и поддържане на строг устав. 13-ти следобед, 14-ти неделя цял ден и понеделник 15-ти, да уважим този християнски празник, сутрин от 8:30 до 12 часа, следобед от 14:30 до 17 часа. Ще ви моля, на това първо свиждане, логично е всеки един да си чукне с пъстроните. Но много ви моля, донесете за здраве толкова консумативи храна, колкото да бъдат консумирани тук на свиждане. Защото на следващия ден, нито храната, която носите днес, ще разреша да се консумира по какъвто и да е пол. Обясни ми за вас с причини. Храната, която носите днес, моля да остане в родителите. След разпределението и обличането на войниците, в 13:15 заповядайте на първото свиждане. От 13:15 тук на това место до 14 часа